Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Иван Йорданов повдига една много интересна тема. Именно тя е свързана с компаниите за залози. Присъствието на спортпеза на тази известна бетинг компания върху автомобилите на нейните луга, върху автомобилите на Racing Point. Те са спонсори на екипа на Everton в Висшата лига. Така го води към темата за залаганията в Формула 1 и дали да очакваме някакво навлизане на тези толкова мощни, толкова интересни компании за хазарт, които има в целия свят, които са така популярни в футбола. Какво стана и с цигарените компании и така нататък и така нататък. Значи, историята с компаниите за хазарт и Формула 1 е доста дълга, доста много години подред. Бърни Еклстън се опитваше да държи Формула 1 максимално далеч от хазарта, защото той смяташе, че нейният имидж трябва да е различен, трябва да е по-елитарен, да не бъде пряко свързан с хазарта по каквато и да е форма. И той правеше всичко възможно формулата и хазарта да бъдат някакси разделени. Не че в огромна част от компаниите за залагания нямаше различни възможности за залози, свързани с Формула 1, включително когато ние стартирахме нашето списание преди точно 20 години, имаше една лотоматика, една италианска компания, на която ние разчитахме, която много помогна в началото и смятахме, че ще бъде един от нашите така спонсори в продължение на години, не се случи и така натам, но действително, като официално присъствие, като официална връзка между Формула 1 и компаниите за залози, едва сега с Спортпеза, между другото много интересна компания, Пеза е от Суахили, регистрирана на времето в Кения, компания, която се развива много бурно, изобщо в цялото интернет пространство, но се заговори много активно за това, че формулата трябва да се възползва от тези големи пари, които тъй или иначе се въртят в хазартните компании. И още миналата година Liberty подписаха една сделка, много интересна, с ISG, една голяма британска компания, регистрирана в Великобритания, за залози, като през този сезон, може би, вече ще станем свидетели на официални анонси за това какви са залозите за един, за друг, за трети пилот. По време на самите състезания може би ще се правят някакъв тип залагания, които вероятно могат да бъдат изписвани на екрана, тъй като те действително плащат права, плащат пари на самите организатори на спорта. И заедно с това участие, за което говорихме с Racing Point, с бивши екип на Force India, може би и други бетинг компании ще започнат да бъдат по-активни във формулата, което в някаква степен, гледна точка на финансирането на част от отборите, които са в доста затруднено положение, може би един изход, тъй като виждаме пак как сега започва да се заобикалят правата, така сложните закони по отношение на забраната на реклами на цигарени компании. Филип Морис рекламира в Ферари, Макларан с British American Tobacco също в много специфични вече отношения са и така. Започва едно завръщане, вече естествено съвсем различни продукти и едно добавяне на компаниите за хазарт ще бъде много интересно за спорта. Но, обобщавайки темата, да, и в тази посока има промяна на политиката на Формула 1. Бърни беше твърдо против. Сега новите американски собственици имат съвсем различно виждане и пак поглеждайки много напред вече в развитието на спорта, може би това ще стане част от така бъдещия формат на състезанията в Гран-при. Благодаря на Иван Йорданов за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.